Хайде с нас на един от най-романтичните гръцки острови – Скиатос. С дължина от 12 км островът е сравнително малък, но изключително уютен и китен. Красивите пясъчни плажове, тюркоазената вода и боровите гори те карат да се чувстваш приказно и наистина да забравиш за реалността. Наехме лодка, за да се насладим и на труднодостъпните по суша плажове, както и на малките съседни острови, и не сгрешихме. Забавлявахме се, плувахме, гмуркахме се и наблюдавахме морския свят отблизо. Вечерите прекарвахме в разходки из чудните малки улички, хапвахме морска храна и се потапяхме в романтичната атмосфера на града. Страхотно преживяване беше и риболовното приключение, в което се впуснахме. Ние имахме късмета да хванем 2 вида риба – амбърджак и рибатон. Домакините на лодката бяха много гостоприемни и сърцати, а фактът, че не говореха добър английски, правеше преживяването още по-смешно. Акостирахме на различни плажове, гмуркахме се и се забавлявахме с падълборда, а за обяд събрахме морски таралежи и хапнахме прясно уловени ципура, калкан, фагри, амбърджак, барбун и раци. Узото и виното бяха на корем, а залеза просто вълшебен. Скиатос със сигурност си заслужава. Полетите от София са евтини, плажовете чисти, градът е магичен, а храната вкусна. Островът предлага за всеки по нещо. Градският транспорт е уреден, освен това наемането на кола, мотор или АТВ става за минути, без да имате нужда от кредитна карта или дори депозит. Част от плажовете са диви, на други има барове, музика и водни съоръжения. Пътуването много ни хареса, починахме добре и се заредихме с нови сили за идните работни месеци.